старт за нищо. Уверено се в България. Алберт Попов, България. И готови усмивки за медиите. Браво! Благодаря. С това приключи награждаването слалом за Купа Пирин и държавно първенство. Абе, днес спечели, вчера не успя за малко. Пропусна една-две врати преди края, иначе вървеше с първо време. Как се чувстваш днес? Чувствах се доста уверен, защото вчера показах, че мога и бях сигурен, че ще направя две чисти спускания, стига да ми малко късмет. Вчера нямах късмет, но днес имах и направих най-добрия си резултат за сезона. Какво остава? Утрешните стартове последни ли са за този сезон? Остават ни утрешните два старта и още два на мексиканското първенство. Мексиканското кога ще бъде то? На 4 април. А за до година? До година ще направим план тези дни, защото всичко трябва да е изпипкано. Знаем какво трябва да работим, как да напреднем. Движихме тази година с доста добри скиори и знаем на къде трябва да върват нещата. И мисля, че всичко ще върви по план. Чудесно! Честито и успех! Мерси!